Божията слава Дейвид Уилкерсън, 1 ноември 1983 г. Какво представлява? Притежавате ли я? Прославиме Отче у себе си. Иоанн 17.5 Никой не може да дефинира какво е слава, както и не може да дефинира какъв е Бог. Славата е пълнотата на Бога, а това е тема твърде голяма за ограничените ни умове. И все пак ние отчасти имаме знание за нея. Когато Бог дава славата си, той дава себе си. Той не може да раздели себе си на парчета. Човек не получава някаква част от него, а всичко. Този, който приема Неговата любов, също получава милостта му, светостта му и силата му. Този, който приема милостта му, също получава и любовта му, и всичко останало, което е пълнотата на Бог. Това е Божията слава фактът, че Той дава себе си в пълнота и никога частично. И тези, които търсят Божията слава, трябва да научат, че Бог истински желая да ни даде себе си, което означава, че Той иска да се наслаждаваме на пълнотата Му. Преди да напусне земята и се върне пред небесния си Отец, Исус се помоли. И сега прославиме Отче у себе си с славата, която имах от Тебе, преди създанието на света. Иоанн 17.5 Исус не търсеше повече власт, почет, сила или величие. Той купнаеше със самия Отец. Той все едно се молеше «Отче мой, не мога да съществувам без интимността ти. Купнея за единство, за близост. Да няма дистанция между нас, въпреки че ти изпълваш всичко». Исус беше в лоното на Отец, преди света да беше сътворен. Той беше едно с Отец и това беше славата. Единството с Него беше насладата и славата на Неговото същество. Той имаше близост, съюз и единство. Ние знаем толкова малко за славата Му. За нея мислим като за космическа сила и е великолепие. Толкова отдалечени сме от истинското значение на Божията слава, че дори не разбираме това, което Исус имаше в предвид, когато каза. И аз се прославям в тях. В стих 10. Не знаехте ли, че Исус Христос се прославя в своите свети и то сега? Което означава, че Той признава, че пребивава в нас в цялата си божествена пълнота. Ние не разполагаме само с част от Неговата пълнота. Завършени сме в Него. Имаме в нас всичко, което е Той. Когато Той идва да пребъдва в нас, Той идва с цялата си слава, мощ, величие, святост, благодат и любов. Ние приемаме славата на един пълен и съвършен Христос, Господ всички свои славни атрибути. Искаме ли Неговата слава? Колко от Божите хора днес се молят с молитвата, с която нашия Спасител се моли? Можем ли истински да извикаме на нашия благословен Господ? Прославиме със себе си, доведиме до единство, купне да бъда по-близо, да бъда по-интимен. Господарил, ти си този, който искам. Повече от любовта, милостта, властта, знаменията и чудесата трябва да имам Твоята слава. Трябва да имам Твоето присъствие. Славата, за която говори Исус е свързана с една много интимна любов. Любов, която не позволява разстояние или разделение от обекта на нейното привързване. Тя желая пълно единство, вечно единение. Тази божествена любов между нашия Господ и Отец беше най-важното нещо за Него. Той ожидаше е деня, в който всички Негови чета ще видят със собствените си очи. Чуйте екзалтираната му молба. Отче, желая гдето съм аз да бъдат с мене и тия, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създаването на света. Йоан 17, 24 Слава да бъде на пресвятото име на Исус Христос за тази славна мисъл. Христос толкова се възрадва от славата на близкото си взаимоотношение с Отец, че закупня да доведе всички Божи чеда в небето, за да я видят. Всъщност, нашият Господ се молеше, Отче, те трябва да видят тази славна любов, която имаме помежду си. Те трябва да видят за себе си колко напълно ти предаваш себе си на мен. Искам да знаят колко велико аз съм възлюбен от преди сътворението на света. Няма ли да е прекрасно, когато ние, изкупените, бъдем доведени до голямата Божия банкетна зала на небесния празник и не се позволи да гледаме любовта на Отец към своя скъп син и благословен Спасител? В този славен ден виждам как молитвата на Господ е отворена, когато Той погледне към Своите деца, които са изкупени с кръвта Му и радостно прокламира. Вижте деца, не е ли вярно? Не ви ли казах истината? Той не ме ли обича толкова? Някога виждали ли сте такава велика любов? Не е ли тя завършенна? Сега виждате славата ми, любовта на Отец към мен и моята към Него. Разбирате ли, Боже и светии, че когато гледаме славата на Христос в онзи ден, пред нас ще се разкрие Божията любов към Неговия син? Колко радостно е да знаем, че служим на Спасител, който е възлюбен? Не е ли ужасно, като си помислим, че Луцифер сам лиши себе си се от тази слава? Той е без любовта. Той няма баща. Да, наистина, това беше най-голямата загуба. Това е голяма загуба за всички деца на Сатана да живеят без да са свидетели и без да усетят любовта на Небесният Отец. Той ни дава слава, като ни дава себе си. Трудно ми е да го понеса, като чета следните думи. И славата, която ти ми даде, аз се дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно. Йоан 17.22 Помислете само. Ние имаме думите на Господа, изповядани пред собственият му отец, че Той напълно и изцяло е дал себе си на нас – както неговият отец е дал себе си на него. Той ни даде същата интимна любов, която отец му даде и това е неговата слава и завена в нас. Ние сме въведени в същия тип специално любовно взаимоотношение, което той споделя с отец. Нещо повече. Той отваря любовния кръг между него и неговият отец и ни въвежда вътре в него. Ние сме направени съучастници на слава, която е отвъд разбирането ни, в което Христос ни довежда до отец и пледира за да бъдат те едно с нас. Това е невероятно. Ние напълно участваме в пълнотата на Божията любов към Сина Му, като сме с Христос. Може да се каже, че Бог толкова възлюби се Си, че Му даде света. Знаем, че Той Му даде тези, които са в света, защото Господ каза «И името Ти на човеците, които ми даде от света. Те бяха Твои и Ти ги даде на мене». В стих 6. Не знаете ли, че ние сме Божий дар за Сина Му, дар на любовта? Те бяха твои и ти ги даде на мене. И все пак Христос беше в такова единство със своя Отец, че Той му върна обратно дар и каза: И всичко Мое е твое, Твоето, Мое. Стих 10. Тази любов не взима нищо за себе си, а дава всичко свое. Не е ли утешително да знаем, че сме обекти е на такава любов между Отец и Сина? Каква чест е Христос да ни постави отвънта на великата си любяща ръка и да не представи пред Отец, като каже: Ето, Отче. Те са твои. Всички те принадлежат на нас. Те са обекти на любовта ни. Аз ще ги обичам, отче. Ти ще ги обичаш. И ние ще направим наше обиталище в тях и ще им покажем колко много го обичаме. Как могат умовете ни да разберат всичко това? Ето какво казва нашия Господ на своя Отец. И явих им Твоето име. И ще явя та любовта, с която си ме възлюбил да бъде в тях и аз в тях. Стих 26. Исус, говорики на Отец, каза, и аз се прославям в тях. Стих 10. Това е велико откровение и ние трябва да се молим и е Дух да ни ръководи в пълнотата на истината му. Това е повече от молитва. Това е посвещение, което Господ каза на Отец, че е направил към нас. С други думи, аз напълно давам себе си на тях. Посвещавам всичко, което съм на тях. Наистина, Твоята пълнота е в мен и аз давам цялата пълнота, която е в мен. Те имат право да твърдят, че съм техен, както и аз твърдя, че ти си мой те могат да бъдат толкова близки до мен, колкото аз съм близо до теб. Това означава, че Христос е прославен в нас. Той е толкова прославен за нас, колкото Отец е за Него. И щом Бог е прославен в Сина, Христос е прославен в нас. Това означава пълнота. Това означава, че наистина сме завършени в Него. Исус каза на Отец, Както ти прати мене в света, така и аз пратих тях в света. Стих 18. По същият начин той е ясно показа Отец. Мисълта е славна, че можем напълно да зависим от Христос, както той зависеше от Отец. Не бива да вършим нищо извън Христос, както и той не направи нищо, освен когато беше воден от Отец. Набирам го за изключително утешаваща радост за деня, че Бог толкова ме обича, че изпрати собствения си син като човек, за да ми покаже славата на тази любов по практичен начин. Божията любов към нас не е мистична. Всичко, което трябва да направите е да държите очите си върху Христос и да свидетелствате как работи тази велика любов. Пред вас имаме един видим, практичен пример на това, какво представлява една интимна любов. Бъдете зависими от Христос по същия начин, по който Той зависеше от своя Отец и ще имате същите резултати. Славата трябва да се използва. Ако Христос се прославя във вярващия, какъв трябва да бъде ефекта от това? как това трябва да се покаже в ежедневния живот. Със сигурност, такава слава в душата ще има влияние върху начина на живот на човека. Външните дела на тази слава трябва да са свързани с това, да живеем това, което Христос каза, че Той е за нас. Трябва да живеем според силата, която работи в нас. Малцин от нас, които изповядваме, че обичаме Христос, използваме пълнотата, която Той е в нас. Той ни каза, че е посветен към нас с цялата пълнота на Божественото, което е в Него така, че да имаме всичко, от което се нуждаем, за да живеем радостно и победоносно. А ние или си ходим по пътя си без да знаем за тази истина, или с нежелание използваме това, което ни е дадено. Все едно, нашият Господ да ни казва, виждате как моята зависимост от Отец върши такива чудеса и е полезна. Знаете, че Той никога не ме разочарова. Видяхте как доверието ми във верността на Отец към мен носи постоянна победа. Защо не станете напълно зависими от мен и верността ми да посреща всяка ваша нужда? Божията слава е повече от пълнотата му. Тя е пълнотата му предложена на нас. Тя е пълнотата му поставена на наше разположение. Това е всемогъщият Бог, който дава пълнотата си на свой син, който е до при човека като човек, който от своя страна ни показва как да я използваме. Това е нещо много свято, да влезем в частната и интимна молитва на нашия Господ към Отец, Завинаги ще бъда благодарен на Господа, че ми позволи да подслушам този най-интимен разговор с отец в Иоанн 17 глава. Можем да чуем силно успокояване на обичащото сърце на сина спрямо любящият го отец. Чуваме го да напомня на отец, че той му е дал власт да дава вечен живот на тези, които си ми дал. След това чуваме следните силни думи. А това е вечен живот да познаят тебе, единния истинен Бог и Исуса Христа, когато се изпратил. Стих 3 какво е вечен живот? Това е да познаваме Бог, да познаваме Господ Исус Христос. Не е чудно, че Той толкова сърно се опитва ясно да им покаже Отец. Това беше тайната на вечния живот. Колко просто това обяснява какво е вечен живот и как човек влиза в него. Когато открием славата на Божието любящо присъствие чрез Исус Христос, ние получаваме същия възкресенски живот, който е и в него влизаме във вечния живот, тук и сега, чрез славната истина. Дръжте се за тази истина и ще сте в нея. Ще притежавате възкресенски живот, докато още сте в плът. Ето и още пояснение. Прославихте на земята, което означава, че Христос ни показа Божията велика любов и ни покани да седнем с Него в небесни места. Това ни превежда покрай гроба, без дори да усетим живото на смъртта, и ни позволява точно в този момент да вдишаме божествен духовен въздух. Ако съм воден от Святия Дух да преследвам знанието за това, кой е Исус Христос и ми е дадено желанието на сърцето да познавам Бог в цялата му пълнота, аз ставам небесен човек, който е седнал на висока места в Христос. Вече не съм човек на тази земя. Умирам за света далеч преди да го напусна. Живее чрез славата на това, което е Мой Господ. Не търся неговите пътища или чудеса, търся само него. Той се прославя в мен, като предаде себе си на мен. Той дава себе си на мен, тъй като той е възкресенския живот. Аз вече го имам. Духът ми вече е с него. И тази земя не е привлекателна. Тук работя за да прокламирам неговата любов към цялото човечество, но сърцето ми е с него. Мога да свидетелствам на другите за вечната му любов, но в същото време мога да изляза от всичко това и да кажа: Аз не съм тук, аз съм възкресен. Аз съм небесен човек, който вече се наслаждава на небесното се място. Старовременните го наричат вкусът на славата, за да отидем в славата. Слава на Бог за винаги. Ако Христос е прославен в мен, то Той е дал себе си на мен и сега това включва и възкресенския живот. Може да е болезнено да имам такова съкровище в земни съдове, но скоро с радост ще отхвърля това тленно тяло и ще го заменя с нетленно, сътворено по негово подобие. И то отново ще бъде съд, който ще е пълен с това, което вече притежавам. Ще бъде излято от човешки в прославен съд, без да пропусна и едно божествено вдишване. Когато навлезеш в пълнотата и красотата на Господа, ти си пленен от голямата му любов и щом почувстваш мощната му ръка около теб, светът губи силната си хватка. От този момент нататък ти не съществуваш за света. Преживял си истинската слава. Единствено с Христос, там където е Той. Нашата слава е в Сион. Боже и свети, той не е тук. Той беше отхвърлен тук долу. Защо толкова упорито трябва да се държим за това място, което го е отхвърлило? Не трябва ли да купнеем да изискаме наследството си, което е в Сион? Не надявам се някой ден да го видя лице в лице, а по-скоро сега той ме покани да бъда с него, където е той. Не мога да толерирам разстоянието помежду ни. Сега избирам всеки ден да гледам лицето му, и да се променим в Неговия образ. Един поглед към славата след друг. Нашият Господ не каза ли, а защото те не са от света, както и аз не съм от Него. Стих 14. Какво има Той в предвид? Просто следното. Дори когато Христос ходеше на земята като небесен човек, така можем да ходим и ние. От Аврам имаме гражданство в Сион, градът, чийто архитект и строител е Бог. Ние не се храним от котлите на Египет, а вече гощаваме с небесен хляб. Ден след ден малко по малко за всичко тук на земята и също временно, подобно на Павел, в нас чувстваме силно претегляне да заминем и да бъдем с Господа там, където и Той, отколкото да останем тук. Като се превързваме към Него в славата, ние се отделяме от света. Нищо чудно, че любимата песен на нашите предси е била «Вземи целият този свят, но ми дай Исус». Ако Христос ме подготвя за жилище в небето, никъде не чета, че трябва да търся това, а по-скоро да търся Него. Не славата, не жилището, нито улицата от злато, нито общението с изкупените патриарси. Славата е, че независимо от дали на небето или земята, Той напълно даде себе си за нас, така както Отец даде себе си за Сина. А трагедията на всички векове е, че никой в цялата история на земята, освен Христос, не е използвал това, което свободно е дадено всички ще умрем в някаква форма на духовна бедност, докато през това време пълнотата на Неговата слава е на наше разположение. Някой ще използват част от тази слава, но за съжаление наследството определено за нас ще остане неизползвано. Там, където трябва да се сатанински крепости, ние едва се справяме с тях. Когато трябва да преживеем победа след победа, като повече от победители чрез този, който ни обича, ние продължаваме в безразличието и дневността си, като прокажените от Самария сме, които почти не умряха от глад, докато купчени от провизии лежаха изоставени на един хвърли разстояние. Трябва веднъж завинаги да разберем истината, че Христос пребъдва в нас и ни моли да употребяваме Неговата пълнота. Той ни казва: Защо съм тук? Защо съм ви необходим? Ако не искате да зависите от пълнотата ми, използвайте ме. Защото ние всички преехме от Неговата пълнота и благодат върху благодат. Иоанн 1:16. А на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнено повече, отколкото искаме или мислим, на Него да бъде славата в Църквата и в Христа Исуса във всички трудове от века до века. Амин. Ефесяни 3:20:11.